Здравейте! Тази събота Unique Estates предоставя невероятната възможност на всички свои клиенти да разгледат този ексклузивен имот. Това е имот, който не се среща всеки ден. Двора е истински парк с 4 декара и половина. Гледките са невероятни, както към планината, така и към София. А къщата, елате и я разгледайте сами. Може би това е вашият нов дом. Очакваме ви в събота между 14 и 18 часа да се насладите на този истински шедьовър. Благодаря!